Оле, пробили дупката, бе! Само е това остана, бати. Е, това само махнали го и вече тук не ти, ами... Маре, махай го. Даже и ти деца викаш, минеш. Нищо, говорим си тук за секс. Копай. Само, че не идвай насам, ей! Чакай, ще разчиста магистрала, ще ми направя. Ма, слушай, тук троша още, чакай. Ще падне много голямо са. Аз не сте видяли кадра, дали сте. Чули? Калине? Да, далече. Камък? Да, не са толкова далеч. Не си знам. Насе? Какво? Освен да ти кажа добре дошъл. Бате, ти ако тук не мога да минеш, бах тук дебелата свиня. Не, вече не. Тук ще мине 100%. Ма не бе, за какво вече? Тук мисля, че... Я? Къде се минава? Ей, да не сте заплече на Не бе, минавам. Минаваш ли? Аз дали ще мина? Ще минеш бе, брато, стига бе. Ти ли си? Само надолу не виждам какво е, така слизам малко на примависта ли. Я? Къде си? С 200 се минава. Минаваш с 200. Остава бе, къде? А долу има ли место? Да, ще речам. Моето чанторо, килимче, чук. Дай и нас от всичките екипировка. Точка ком. Има ли Какво нещо? става долу? Зала има долу. Копеле! Абе, да взема някаква каска за тура, са? Нямам. Ей, тук се разбира. Я вие каква е ситуацията? Ей, тук отдолу си мина. Човек, това е много безнадежно тук. Кое не безнадежда? Дали? Тия кокълчета какви са? Кокълчета, добре. Наско, дай моето чанторо. Какво ти е бе ти чунтор? Да. Килимче. Дай моето чанторо. Нищо. Аре? С какво ти го пусна това чанторо? Върви го за не. Насо, Прецака ли се бормашина? къде е агрегата, бе? Има ли още една? Какво? Батерия не. Що не има? Защото не е. Агрегат нямаш ли да мога да донесе, бе? Можем, бе. В колата и един кабел и айде. Значи последно гърмена. Еми, какво да направим? Ще пробвам още веднъж. Стане. Това е на някакво животно, те кости. Я светнина съм. Се снимаш ли, бе? Добре. Бързо излезна, какво? Май сте камън. Яко? Яко. Яко е продължава. Продължаваме на къде?
Ето тук. Без основата, тази основна скала има пукнатина. Натам, нали? Тя сигурно успоредна тази пукнатина. На тази пукнатина успоред. Да, успоредно. Нали? Да. Ако не и тя в по-ниско. Не е тя. Не е тя, е тук. Тук тя е успоредна. Дълго е 1 метър. Аз съм 20 см съм ги махнал, остава 80 см са махнат. И ще влезем до отца, ще разберем какво става. Но продължава не може да оставим нещата без да видим какво има от другата страна. Нали? Я. Антонио! Чакай, не се показва, че апарат е тук. Момент. Мисля, освен какво да излизаме. Да, идваме. Идваме. Тук е като някаква камина за свободно катерене, брат, честно. Да, тук е най-тесното. Не е толкова тясно, стига драматизира. Минава с без никакъв проблем. Човек, ти си 85 кг, аз съм с 20 кг повече. Кажете нещо за зрителите. Благодаря за вниманието. На кой ви го казва? Сега се направи широко, човек може да се убие тук. Това може да се? Може да се убиеш, да паднеш. Да, знаеш как ще паднем. Да. Като свиня в кочина ще бъдеш. Ти си извинявай, май ти беше свинята от групата. Да, външният ти вид е по-скоро свински на тебе. Според мен това външен вид е точно като на някакъв чичко с такъв... На чичкото да му дадеш... Аре, друга ви. Добре, какво? Как нямах батерия. Калински. Мога да си думкам долу до... Не, ние щяхме да слезем и те, щяхме да щупим това тесняк да минем и ние. Той може още там, дето е долу тесняка. Колко трябва според те да минем ние? Ма не, то пак си с покривче. Пак ли може да се мине? Да, пак може да се гръмне. 2 гръмвания, 1-2 гръмвания. И ще минем ние. Ще мине пресето. Кой е пресето? Това е свинята. Той ми ще влезе. Опа, аз се святам, Не, това е свинята. Това е свинята, аз съм дебелия, а това е... Няма нужда. Пръшката. Кога да събираме трябва че се изнася. Това ли е студ? Вчера, ако знаеш какво